Нов кът с експонати, награди и грамоти обособи ръководството на община Велико Търново пред кметския кабинет на доктор инженер Даниел Панов. Да ви кажа, че от 2001 година съм тук в тази община. Нищо не е правено да малко да разчупим този вид, който беше остарял, износен и някак си не му отива на точно на представителния етаж, където идват важни гости на кмета, като посланници, министри и така нататък, нали, да бъде в този вид, и решихме малко да го обновим, малко да му предадем по-така добър вид. Не сме правили кой знае какво, даже старите мебели сме ги претапицирали. Интересното беше, че краката на мебелите, само един така футюел имаше от старите, занесохме ги на Марин Димов, се казва, дърводелец от майстор от село Балван, и се оказа, че той е правил и първите крака и си ги позна човека, да направи и новите сега. Иначе идеята е на... Да, само са претапицирани с различно. Но долу краката бяха изпочупени, затова се наложи да се направят нови. Иначе така идейния проект, да се каже, на господин Денислав Сираков, познавате го, неговата фирма ни предложи тези мебели, които наподобяват крепостните стени на Царевец. Виждате, че има герба на града, поставен на доста от тях, и общо взето така озеленяване малко направихме, макар че тук не е много благоприятно. Има и малко естествени и изкуствени цветя, но просто няма дневна светлина, която да ги поддържа, но все пак без зеленина, нали, не, нещата. Какво основно ще видят посетителите? Тук сте подредили доста и награди към общинската администрация, към кмета, материали, грамоти, какво? Да, това са през годините. Знаете, че има традиция в Международния фолклорен фестивал на срещата си с кмета всяка година да даряват подаръци от своите държави. Част от тях са такива подарени на кмета неща през годините. Награди, както казахте вие, получавани от администрацията, от наши структури, които смятаме, че са важни и има смисъл хората да ги видят. Абсолютно, да стоят някъде в някой шкаф, защото няма къде, нали, да бъдат подредени. Виждате, че сме се опитали да ги защитим от посегателства зад стъкло. Интересното е, че тази машина, за която пишещата машина, се оказа, че е била на тавана на общината преди доста години, и колега я взема и той я реставрира сам всъщност. Най-вероятно, се е работило на нея, писали са се документи, но някъде след Втората световна война се оказва, че е тази марка. И тя така, може би най-стария експонат. Да, тя също събужда интерес сред хората. И така, нищо особено, но мислим, че създава даже уют, докато се наложи да изчакат за среща хората, общински съветници идват, тук се провеждат комисиите на общината. И служителите на общината приемат добре и се радват на новата придобивка.